на 4 март, малко след 5 следобед, гледате Всеки следобед с мен, Криси. Надникнахме в ателиетата на киноцентъра, за да видим кой и как създава филмовите костюми. Вижте вие. Днес, на 3 март, имаме честта и привилегията да надникнем и в най-големия гардероб на Балканите. Намираме се тук в киноцентър Бояна. Какво ще ни покажете най-напред? Радвам се, че сте ни гости. Наистина, това е сградата, една от сградите на гардеробите на киноцентър Бояна. Вие се намирате в частта исторически костюм, където всъщност има костюми от първите български филми. Тук се намират в основна част кожените костюми и костюмите изработени от кожа, които една част от тях са от първите български филми. Това е Хана Спарух, има от Време разделно, има от Козия рок. В същото време, тук са и костюмите, изработени в последните години в ателиетата на Бояна, като костюмите от Конан. Отзад ще видите и ризниците на Конан, които са правени тук по време на самия филм. Имаме костюми от Херкулес и костюми от римско време, които всъщност са костюмите, които обслужват римските декори, които има студиото. Това са гладиаторски костюми, което снимате в момента, изработени по поръчка на Бояна. Кое е най-характерно за тях? От какви материали са направени? Материалите са съобразени с епохата. Повечето кожени дрехи, които са характерни за това време, се спазва технологията, с която са се работили, и ризници, и колани, и наръквици. Кожата е гарнирана с метал. Металът е съобразен отново с технологиите, които са се прилагали на времето. Общо взето, киното се опитва да наподоби и да се придържа възможно най-близко до епохата, в която изработва костюмите. Костюмите за съответната епоха. Тези племена, които са в дясно от мене, това са пак от филма Конан. Те са изработени от естествени материали. В тях няма да видите нито една синтетика или материал, който на времето не е бил познат. Костюмите зад мене, това са два шамански костюма. Те пък са изработени, освен от естествени материали, от рибешка кожа. Този детайл всъщност е много благоприятен, защото тази кожа може да бъде багрена, може да бъде третирана по различен начин. Характерното за всичките тези костюми е, че след като се направят, те търпят една процедура, която е така наречената състаряване на костюмите или патинажа. Така че те да добият автентичен вид, вид, който е характерен отново за периода, в който се развива действието. Те трябва да бъдат състарени, мръсни и да обживеят, да имат своя живот. Как се проектира, как се изработва един костюм, как започва всичко? Всичко започва от героя. Когато знаеш характера на своя герой, когато знаеш къде се развива, в коя епоха и в коя държава се развива действието, костюма сам изплува. И костюма е нещо, което наистина оживява, защото то помага на характера. Всъщност, добрият костюм е този, който доизгражда характера и помага на актьора да влезе в роля. Journey. A man crossing the sands. A knight
Warrior, your paths will merge. Костюмите са едно предизвикателство, но те се раждат като в един миг, когато нещата са ти ясни и те се появят в главата ти. Процесът е много бърз. Особено когато имаш един добър екип зад гърба си, които могат да изпълнят това, което всъщност ти искаш да направиш. Гладиаторските костюми, които не са лесни за изпълнение и не са лесни за направа, предвид още повече, че в римско време жени гладиатори не е имало, т.е. това е изцяло решение на художника. Майстора, който ги изработи костюмите, вложи цялото си старание, освен да бъдат атрактивни, да бъдат и удобни, така че каскадьорите и хората, които се бият с тях и употребяват физическа сила, т.е. това са реални действия, да не са застрашени или да не се чувстват дискомфортно в тези костюми. Всъщност това е едно от нещата, за които са много важни в костюма, костюмът да бъде удобен. Това се отнася и за ризниците, които са доста твърди, така наречените анатомични ризници, характерни за римско време и преди това. Когато те се изработват от кожа, има технологично време от седмица минимум, за да се обработи тази кожа, да вземе необходимата форма. Много е важно как е направена, така че да не убива и да се чувства човек комфортно в нея. My mother once gave this as a parting gift to my father. I want you to have it. I understand you're having some trouble with the arrangements we've made. You sail to Egypt tomorrow. Wish you endless victories in the battlefield, brother. Because if you return here, I will kill you. Тук се намираме до костюмите от филма Херкулес. Те отново ли са ваше дело? Те са изработени в ателиетата на Бояна. Те са дело на художничка, която дойде от Италия и направи много хубави костюми. Това е един от нейните костюми. Ризница на един от героите й, както и тези два костюма, мъжки и дамски костюм, които са изработени тук. Костюмите са изработени от естествени материали, изработени са кожа, куприна, памук, лен и съответно са състарени и нюансирани в цветовете от времето, характерни за времето. Костюмите, които са от нашите български филми и от времето на първите български филми, те са точно толкова актуални, колкото и тези, които се изработват в момента. Хубавия костюм, той е вечен и колкото по-стар става, толкова по-ценен става и толкова по-жив е, защото той носи характера на времето, следите от времето. Истината е, че в един филм за актьорите се шият нови костюми, изработват се нови костюми, но всичко, което е за масовка и за по-задни планове, се използват вече направените костюми, които всъщност ние имаме в количество тук в нашия гардероб. Попълненията в гардероба ни са с всяка нова продукция. Понякога имаме поръчки за отделни костюми, които изработваме. Понякога, когато имаме материали, самите ние си изработваме костюми. Тези костюми част от коя продукция са? Това са костюмите на Конан, изработени тук. Това са костюмите на Калазум. Това е ритуалният му костюм, който всъщност е с златен варак покрит. Иначе е кожа като изработка. Изглежда като метален. Така. Имитацията е добра. А това е неговата маска, която също изглежда метална и твърда, а всъщност тя е еластична. Това са парчетата от тази маска, които той събираше във филма. И това е цялата маска. Както казахте, помислили сте за това как костюмите да са максимално автентични, но в същото време и много удобни. Да, задължително трябва да са удобни за актьорите и най-вече и за каскадьорите, защото иначе би било опасно. Това е конска опашка. Шлем, който също
наподобява метал, но всичкото това е пластмаса. Това е Херкулес отдолу, това е египетски костюм с маските, които отново са пластмасови, те не са метални. Всъщност, колко време е необходимо за изработването на един такъв костюм? Първо има технологичното време на кожата, която трябва да се спази, за да се изваят анатомичните форми. В зависимост от това колко изявена трябва да бъде анатомичната форма на ризницата, толкова повече време изисква, защото процесът е мокрене, сушене, докато поеме формата. И е между седмица и 10 дена. Оттам насетне почва надграждането с всичките метални части, украсителни части, които се работят отделно и после трябва да се сглобят. Така че периода и времето, което този вид костюм изисква, не е малко. Наистина е така, но всъщност как точно се случва изработването на тази анатомична форма на костюма? Ами, анатомичната ризница, тя произхожда от времето на елените. Всъщност, от Гърция тръгва тази ризница, като това е култа на перфектното тяло и когато почват големите военни действия, се събират все повече хора, които не са в това съвършенство на телата си, с което, в което е било култа. И тогава започват да имитират перфектното тяло, изработвайки така наречените анатомични ризници. Те търпат промяна през вековете, разбира се, и през годините и през вековете, като стигат до римско време, когато всъщност са едни от последните анатомични ризници. Разбира се, ризниците са много и най-различни, различните епохи, различните народи ползват различни ризници. Металните ризници, които горе се виждат, това са също вид ризници, които са от по-късно време. Кръстоносците ползват такива ризници. Това са маски, които са изработени от различни птици и животни. И това са маските всъщност на трите племена, които съставляваха голямата армия на Калазум. Главният герой, един от главните герои. Всички ли са направени от естествени материали? Всичко е абсолютно от естествени. Това са различни птици, различни черепи от животни, които разбира се не са истински. Те са изработени по техника лъпи, костите. Различни кожи от лисица, от вълк има в тези маски. Голяма част от перата, да не кажа почти всички, дойдоха от Англия, където има ферми за отглеждане на птици и тази индустрия за изработване на костюми от пера също там е доста застъпена. Като цяло гардероба е разделен на историческа част и на отделни стаи, които са определени периоди, било мъжки или военен костюм. Това е едната от залите, в които ние се намираме с исторически костюм. На втория етаж се намира залата с византийски костюми, византийски туники, византийски наметала. Там са и повечето ризници, шлемове, които всъщност ние имаме. Добре, аз ви предлагам тогава да се качваме на втория етаж, за да видим какво се крие там.
че се намираме в залата с национални костюми. Какви съкровища се крият тук? О, това ни е най-българската зала. Най-българската стая. Тя не е толкова голяма. За съжаление, през годините малко количество национален костюм е останал и е стигнал до нас. Но тук всичко, което има в тази зала, всъщност е оригинално. Това са костюми, извадени от раклите на нашите баби. И са събирани на времето за първите български филми от селата. От самите хора са изкупувани. И всичко е оригинално. 99% са ни истинските оригинални костюми тук. Имаме от различни краища на България. Това примерно е българска сватба. Там имаме македонска носия. Зад гърба ми има балкански костюми. Всъщност с много сходни елементи в самия костюм. Костюмът е характерен с това, че включително и платовете са правени и са такани от нашите деди, от нашите баби. Бродериите са също правени на седянки, като всеки край си е имал своята бродерия, своите цветове, своите елементи, и в всяко едно село е имало жени, които са определяли цветовете и елементите в бродериите. Така че много лесно се е разпознавало на времето кой от кой край и от кое село идва. Като интересното за нашия костюм е, че той датира от времето на траките. Разбира се, с промени през вековете, стигайки до днешно време, но в целия ни костюм можеш да разчетеш социално положение, местност, край, като паспорт е служил. Разбира се, етнографите с много повече познания в тази област, ние просто ги съхраняваме тези костюми, но те доставят и радост. Това са автентични костюми. Това са костюми от старите български филми. Време разделно. Голямата част от тези костюми всъщност са от това време, от този филм събирани. Художниците на времето всъщност те са купували и са формирали този гардероб, който имаме и на който се радваме в момента. Всичките тези потури, всичките тези и мини, и пояси, и престилки, и сукмани, и ризи, всичко, абсолютно всичко е от едно време и то е истинско. Стойко, Процвет, дойде. Всички са тук. Коране, иди да завардиш пътеката. Не бива да оставаме без стража. Следващите минути ви срещаме с едни млади таланти, които взеха участие в конкурса Пътят към славата. С какво очароваха журито и публиката, вижте. Се обличам, мога всичко сам. Думичките сричам, вече съм голям. Шарован ме гони, лайха печак. Но сълзи не рони, както мен и онак. Тази вокална група, която сега се представи пред вас, беше създадена точно преди една година. Получихме покана от Арт Център Карновски да участваме в първото издание на конкурса Път към славата. И така взехме спонтанното решение
заедно с ръководството на детската градина, че искаме да определен брой деца да участват в този конкурс. Нищо, че съм палав, рани синини, няма лабала, аз раста с дни. Нищо, че е палав, рани синини, няма лабала и расте с дни. В началото участвахме с по-маничко деца, 6 деца се явиха на този конкурс и взеха престижното второ място. Тази година, януари месец, вече с по-голям състав, с малко повече опит, отново участвахме в този конкурс и завоювахме първо място. Нищо, че е пало, рани синини, няма лабала и расте с дни. Аз също съм много доволна от представянето им. През тази година взехме участие в много концертни изяви, които са организирани от Столична голяма община, район Сердика. Освен това, те участваха и в още няколко конкурса, в Двореца на децата, отново Млади таланти, там имаме също първо място, Орфеева дарба, имаме участие в този конкурс. Така че постепенно нещата придобиха един малко по-голям размер, защото децата вече са повече като бройка, има много желаещи и много деца от детската градина наистина имат талант, те са талантливи, имат музикален талант и това е начинът той да се и поощри и да се развие във времето, а също така и да има изява, т.е. да намери публика и децата да бъдат подкрепени в желанието си да се занимават с музика. Коя е твоята любима песен? Рипни калинке. Рипни калинке. Сам си се обличам. Нямам. Рипни калинке. Отзори. Жаба, жабо, рана, що 100 мушици хвана. Бързо на брега ги струпа, сготви вкусна супа. От зори до зори, поливади и гори, тай. Сам си се обличам, мога всичко сам, думичките сричам, вече съм голям. Шарован ме гони, лайха печак, но сълзи не рони, като мен и онак. Рибни калинке, да са пука душманине. Коя е първата песничка, която ти научи от госпожа Добрева? И аз не знам. Вече съм голям. Браво, много добре пееш. Какъв искаш да станеш като пораснеш? Футболист. А явиш колко добре пееш, не искаш ли да станеш певец? Строга ли е госпожа Добрева? Не. Добре, малко. Добре. Малко се кара. Кът не слушаме. Да. Да, най-добрата. Най-добрата. Много добре и хубаво. Като ние сме добри, тя е добра. Най-добрата госпожа.
А като ние сме лоши, тя е лоша. Какво искаш да пожелаеш на госпожа Добрева? Жива и здрава и без да се позволя и без да се разболява. Много здраво, щастие и късмет. Да е жива и здрава и да е много усмихната. Те са толкова мънички. Как разбирате, как усещате, че съответното дете има необходимия талант, че може да пее, да танцува? А с повечето от децата аз се занимавам още от яслена възраст, тъй като музикалният талант е нещо, което няма как да бъде скрито. Аз познавам всяко едно от децата, с които работя в групите и знам за артистичността на повечето от тях, за музикалността, но таланта сам по себе си е само първото начало. После се изисква работа, желание и от страна на детето. В случая аз имам голямата подкрепа от страна на детската градина, на директорката, от страна на родителите, които винаги ни подкрепят, когато искаме да участваме на определени концерти. Така че работата е взаимна. Тя е колективна и когато много положителна енергия се събере на едно място, резултатът е добър. И то е доста добър, мисля. А на вас лично, какво ви носи работата с децата? Тя ме зарежда много положително. Виждате, че в момента ни е много напрегнато ежедневието, но децата са много чисти, много непринудени. И когато ти си добронамерен спрямо тях, те ти отвръщат с любов, с искрена, чиста обич, която зарежда и която всъщност мотивира един преподавател по същия начин да дава всичко от себе си, за да може таланта им да бъде развит. Не случайно много от децата, които пеят при мен, вече изявяват желание да се занимават и с музикален инструмент. И да кандидатстват и в музикално училище. За мен това е изключително ценно и много важно, защото искрицата, обич към изкуството, към музиката в частност, тя е запалена. Там нататък живота е пред тях и те ще реализират мечтите си по начин, по който ще бъде най-добър за тях самите и за тяхните семейства, разбира се. Да, наистина е така, но как мислите, дълъг ли е пътя към славата? Пътя към славата е дълъг, понякога е доста труден, понякога минава и през етапи, които човек е в състояние да се откаже. Затова аз искам винаги да ги мотивирам и да им дам най-доброто. Преди да излезем на сцената, им казвам, че сме един за всички, всички сме за един. Тази фраза, толкова известна, е изключително важна. Те да чувстват, че са част от нещо, което е изключително важно и всеки един от тях е много важен за мен. Изобщо работата с всяко дете в детската градина е важна, защото това е взаимен процес. Аз им давам и когато си добронамерен и те ти връщат само добро. Децата са такива. Като огледала аз. Каквото видят, това отразяват. Направи ми впечатление, че имате само едно момче в вокалната група, като че ли интересът на момиченцата към песните и танците е по-голям от този на момчетата, така ли е? Ами, има още едно дете, което в момента няма възможност да присъства, което също е момченце и е от подготвителна група. Иначе музикалните таланти, дали са момчета или момичета, то е въпрос на... Понякога са повече момчета, понякога са повече момичета, но както и самия Антон каза, той обича да се занимава със спорт и иска да стане футболист. Така че хубаво е да се занимават с различни неща, да докоснат всичко, от което искат да се занимават сега, за да намерят най-доброто за себе си, с което пък ще се занимават цял живот. Успяхме да направим една анкета с децата. Всички бяха единодушни, че вие сте една от най-добрите госпожи. Със сигурност е така, но учителят в детската градина е човекът, който научава за първи път децата на
каквото и да било. Първите му спомени на всеки един човек от учителя са от детската градина. Какво е нещото, което искате те да запомнят от вас за цял живот? Нещото, което лично от мен искам да запомнят, да възпитам от тях любовта към изкуството, отношението към музиката, да разберат, че за да си добър, трябва да положиш усилия, които после ще се възнаградят. Да разберат, че добротата има смисъл в днешното време и когато си добър, хората са добри съответно с теб. Това е изключително важно за мен. Особено днес. Децата са чисти. Те са чиста монета, а пък ние, възрастните, за това сме тук, за да рисуваме върху тях и най-доброто да може да дадем от себе си. Така е наистина. Прекрасен финал на нашия разговор. Много ви благодаря и ви желая успех от тук насетне. Родните музиканти се обединиха с искане за увеличаване на излъчването на българска музика в ефира на обществените медии. За недоволството им ще си говорим в следващите минути с Пепи Писарски и Петко Петков. Здравейте и добре дошли! Добре дошли! Здравейте! Здравейте! Добре заварали! Здравейте на всички в този прекрасен празник български. Да. И идваме за... За българска музика. За българска музика, за да говорим по-скоро за липсата й. Да видим какво сме направили с нашата свобода извоювана преди един век и нещо. Бих искал да започна с едно лекичко така препратка към закона за медиите, който в момента е действащ в България. В него пише член 19, най-малко 50% от общото годишно програмно време на телевизионните и радиопрограми трябва да е предназначено за европейски произведения, когато това е възможно. Това в закон, който казва, когато това е възможно. Най-малко 12% от програмното време трябва да бъде предназначено за европейски произведения, създадени от независими продуценти. Насърчават се производството на европейски произведения в радиопрограмите. Никъде не чувам за български. На практика какво е количеството българска музика, която има в ефира, според... по усмотрение на ръководството се да, получава? Да, според мониторинг, който направихме в групата Българският ефир за българска музика, за месец февруари и март миналата година, програма Хоризонт в блоковите предавания е излъчила 25,47% българска музика. Обществено национално радио, първа програма. Това е обидно за нас и зад това нещо стоят много интереси. И относно, пак ще се върна към този закон, тези 50%, които са за европейски само, отварят пазара за 50% американски произведения. Знаете, че американската звукозаписна промишленост е най-мощната в света. Това е направено съвсем тенденциозно, защото предишният закон от 2005 година защитаваше европейската музика и там процентите бяха или 70, или 80. Това е направено 2010 година. Не знам дори от кого и как се е случило това нещо, защото съм убеден 99%, че това е срещу европейските директиви в момента за запазването на музикалния пазар за европейската музика. И съжалявам, но наистина тук не е ние не сме васална държава. И тук в този закон трябва да има българско, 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 а не европейско, европейско, европейско. Спомена, че интереси стоят за това, чии интереси и кой има интерес да погуби българската музика и тя да няма поле за изява, поне в медиите. Не смятам, че
да се говори единствено и само за погубване на българската музика е нещо целенасочено. Свидетели сме, че това е една тенденция въобще към обезличаване на българската култура, не само музика. Виждаме в момента какво се случва и с театрите, които искат да закриват. Така че това е една, за съжаление, една цялостна концепция или по-скоро липса на концепция в напред времето за развитие въобще на българската култура и нейното запазване. Нека да кажа малко официални данни, които са от Profon и Musical, от двете дружества, които събират авторски продуцентски права. Специално от Musical данните са, че българската музика, която, нали, се излъчва в ефир, има, нали, някакъв процент повишаване. Държавно субсидираните медии, БНР и БНТ, излъчват около 30% българска музика. Съответно, според мен правилното нещо, което трябва да се случи, е на първо място този процент да бъде завишен в държавно субсидираните медии. Тъй като това са медии, които се държат на базата на данъците, на държавния бюджет. И тъй като България е една малка страна, българският език е специфичен, ние трябва да се стремим към неговото запазване и разпространяване. Няма нищо по-естествено от това държавно субсидираните медии да излучват по-голям процент българска музика. Но това да бъде свързано не просто да се повиши процента и да се излучат едни и същи изпълнители, а повишавайки този процент да се създадат така наречените квоти за нова музика, за underground музика, за стара музика, за популярна музика. И то това да се случва в слушаемите часови диапазони, а не от 2 през нощта до 6 сутринта. Това, от една страна, чисто погледнато от гледна точка на популяризиране на българската музика, е плюс, но това има икономическо изражение и то е свързано с отчитането на авторските права. Колкото по-голям процент българска музика има в ефир, толкова по-голям процент от авторските права остават тук в България за българските автори. Говоря за които се събират всички телевизии, радиостанции, без значение дали сте частни или държавни. В случая този процент, понеже е малък, голяма част от парите излизат извън България, което естествено рефлектира върху това. По-малко пари от авторски права, по-трудно реализиране на продукцията, по-малко качествени в кавички видеоклипове, което някои телевизии опитват да наложат, въпреки че това не е така. И един затворен порочен кръг, който смятам, че държавата трябва да има твърда политика и да го разбие. Нещо, което за сега не виждаме да се случва. Кои сте музикантите, които се обединихте около тази идея и кауза, бих я нарекла? Много са музикантите. Аз смятам, че всеки български музикант трябва да бъде за тази идея. Искам още да кажа, че такъв закон има в всички европейски страни. Закон, който работи и ще използвам една чуждица, като протекционира, ако мога да го кажа това нещо, местната музика. Именно защото това са тенденциите за запазване на националната идентичност на държавите в Европейския съюз. В Полша 33% е минимума, който е с тенденция за повишаване. В Латвия 40%, в Румъния 50% в частните и държавните медии. В Испания и в Швеция процентите са чудовищни. Във Франция 40%, големи битки имало във Франция. Знаем всичко за това нещо. Смятаме, че чрез дигането на този процент за българска музика, аз лично бих искал и в частните да бъде така, ще се повиши и съответно конкуренцията между нас, а не ще се намали конкуренцията, защото в момента конкуренцията в България представлява ето това нещо. Три компании определят кой и колко ще се пуска в така наречените AirPlay класации. Точно три. Няма нито един независим изпълнител или продуцент. Тоест, ако зад гърба ти не стои голямата компания, не съществуваш, нямаш шанс. Да. Ако се увеличи този процент на българската музика... Доколко трябва да се увеличи? Аз смятам, че за обществените медии трябва да е минимум 50%. Тогава, тъй като тези три фирми,
компании нямат големи каталози, на музикалните редактори ще им се наложи да пускат и независими изпълнители и продуценти. Аз имам малко по-различно мнение от господин Писарски. И то е, че всъщност, нека започна зад напред, говоряки за музикални редактори, за съжаление, много малка част от музикалните редактори имат музикално образование. Такива задължително се изисква по закон в националните медии. Оттам нататък, при това може да си работил, да си копал на нивата, но после ставаш музикален редактор. Това е един от големите проблеми, с който се сблъскваме. Аз като част от политическа партия Глас Народен, още от миналата година се опитваме да накараме държавните институции да променят своята политика относно българската музика. Смятаме, че трябва да се тръгне от това, държавата да вземе адекватна политика и да чрез своите лостове да повиши излъчването на българската музика в държавно субсидираните медии. Смятаме, че налагането на българска музика на частните медии с закон не е правилно, но смятаме, че когато една частна медия излъчва все повече българска музика, тя трябва да бъде стимулирана да го прави по някакъв има начин. Такива. Виждаме, че има такива музикални телевизии, които подават ръка, особено наистина на младите изпълнители и на съвременната нова българска музика. Това е така и не е така. Въпросът е по-обширен, за да го дискутираме към този момент. По-важното е, че липсва държавна политика въобще в културата, което е най-притеснителният факт. Бяхме свидетели, лично аз съм бил на комисия в парламента, в които министърът на културата Вежди Рашидов с едни гръмки обещания казва колко е недоволно това, че почти няма българска музика в ефир, как това нещо трябва да се промени. За съжаление, председателката на комисията по култура Поли Карастоянова също прави ни гръмки обещания за създаване на работни групи, но за съжаление в България, ако искаш нещо да не се случи, то създай работна група, за да не се случи това нещо. Смятам, че сред държавните институции има неразбиране на проблема. За съжаление има и неразбиране на проблема по-скоро неактивно действие дори от страна на българските автори и изпълнители. Всички недоволстват. Но никой нищо не прави. Както казва Левски, нали, дела трябва да не думи. Mm-hmm. Но ако да кажем, че за да се активизират изпълнителите държавата, смятам, че трябва да покаже едно адекватно отношение към българската култура. Държавните институции се измъква с това, че би трябвало да бъде променен закон за радио, телевизия и така нататък. Но аз всъщност дълбаки по темата от почти 2 години стигнах до един от най-сериозните медийни експерти в България, която ми каза, че това не е толкова сложно и всъщност може да се случи през промяна на лицензията на БНР и БНТ, т.е. един прекрасен следобед цялата Министерство на културата, СЕМ, БНР и БНТ. И след една седмица казват от следващата година ние повишаваме процента на българската музика. За съжаление, мога да кажа, че заместник министър на културата Боил Банов нали, се опитва да помогне в това нещо. Правил съм разговори с него и бях изключително задачен, когато разбрах, че генералният директор на Българското национално радио е изпратил становище, че няма нужда от увеличаване на българската музика. С какви доводи, с какви мотиви? Може би господин Янков трябва да отговори на това. Вие не сте ли го видяли това становище? Аз не съм го видял това становище, това е по думата на господин Банов. Смятам, че целта на държавно субсидираните медии е да пропагандират българската култура. Това е най-важното нещо. Не трябва да се налага модел на частните, но държавните са длъжни да се насочат. За съжаление, доколкото знам, когато госпожа Яранкова от БНТ кандидатства за нов мандат преди години, тя е казала, че ще направи един така начин канал 3, т.е. БНТ 3, свързано с изцяло с българска култура и музика. Това нещо, което не се случва. И точно поради това, че всичките голяма част от музикантите толкова години се опитват нещо да променят, но виждат, че държавата ги спира, не им дава по никакъв начин сигнал, че се интересува за тях. В момента се намираме в това положение, което е.
младите да знаят коя е Бритни Спирс, но да не знаят кои са ФСБ. Да не говориме за някои по-сериозни кадри, случки, изпълнители. Българската музика е забита там, българската култура, българското образование, и това е един целенасочен процес, и всъщност, за да се промени това, трябва цялостно да се промени тази политика. Така виждаме нещата. Може би явно, щом от Министерството на културата нямат волята да го направят, трябва да се опитаме по-нагоре, дори да стигнем до министър-председателя Бойко Борисов. Спомня си, че на времето ГЕРБ, нали, казаха, че имат воля. Господин Борисов, имате ли воля да помогнете на българската култура? Какво следва от тук нататък? Искам, така или иначе, да разговори, писма, какво ли не правите? Само искам да допълня. Аз съм доста по-краен от колегата Петков, тъй като смятам, че не случайно в страните от Европа има закони, които задължават и частните радиостанции да много по-малка квота имат те. Те започват от 15%, максимум стигат до 30% в годините. Тъй като, като довод, те използват това, че радиочастотите са публичен, обществен, държавен ресурс и държавата е длъжна да контролира и да се грижи какво се излъчва по тях. Всяка една държава трябва да държи и на собствената си култура, на собствения си език. Това е определението за държава. Хора, които и нация, които живеят на една територия, говорят един език. Така че песните, те са единство между мелодия и текст. Това е част от културата и езика на една държава. Петко каза за това нещо. Не случайно във Франция има такова движение, защото французите искат да си запазят своя език. Аз съм живяла една година във Франция и мога да потвърдя, че наистина почти не съм чула американска музика, защото основно дори от музикалните формати, по-стара френска музика, това е което чуваш по радио. Аз мога да допълня, че според мен тук става въпрос за национално самосъзнание. Примерно, когато влезеш в една Гърция, всички знаем как Гърция няма такъв закон. Но там можеш да чуеш само една радиостанция, която пуска чужда музика. Проблемът за мен е, че дълги години българската култура и българското самосъзнание бяха изкуствено заличавани, и това е проблем. Ние трябва да се осъзнаем като нация и трябва да ценим българското. Изказвания от сорта, че няма добра качество на българска музика или добра култура, не могат да идват от, особено от държавни институции, не могат да идват от въобще от български граждани, това не е така. Въпросът е, пак казвам, че това е целенасочена политика, която няколко правителства през годините правят. За съжаление, най-силно изявена в момента я виждам пред последните управления на правителството на ГЕРБ. Виждам министър на културата как само прави ни гръмки обещания, но абсолютно нищо не се случва. И нещата наистина вече почват да стават изключително трагични. Свидетели сме как голяма част от българските артисти и изпълнители излизат извън България, да свират по кораби. Много по-ценени, да се... много по-обичани, точно така, и точно с така. По-широко поле на изява. Да, и пак, нали, казвам, че нали, идеята на тези квоти е не държавата да заповядва случая, а положението е опряло до така... Ситуацията е стигнала до такъв момент, че държавата е длъжна да се намеси само единствено с цел за запазване на българската култура. Смятам, че когато нещата като българско самостояние се възстановят, пазара ще се саморегулира. И затова, нали, казвам, че аз лично не смятам, че трябва да се налага този модел на частните медии. По-скоро те трябва да бъдат стимулирани да го правят. Нека да спрем, нали, да налагаме, трябва да правите това. Нека хората сами да проявят инициатива да го направят, като им се даде възможност. Колкото повече българска музика излъчва, толкова повече примерно да получават облечение в тарифите, които плащат за авторски права, и това ще е резонно. Но държавно субсидираните медии са изключително, и те трябва да бъдат заставени по всякакъв начин да подкрепят българската музика и българската култура. И не може да се прикриват за тени 30%, защото това е държавна медия. Тя е създадена от държавата с държавен бюджет. Това е основната дейност, да пропагандира българската музика, да пропагандира българската култура. По-естествено, това не виждам, но явно в министерството
Не. Добре, да кажете наистина, те ви обещават разни неща. Ходите, абсолютно, действате, пишете писма. Абсолютно. И нищо не се променя. Да, на няколко комисии съм бил в парламента. От тук нататък? От тук нататък. След като очевидно това, което правите, не работи и никой не ви чува. От тук нататък за мен нещата са крайни. За мен е време цялата културна гилдия в България да излезне, било то театрали, било музиканти, текстописци. Време е всички тези хора да излезнат на улицата и ние да ги принудим. Защото заради това, че не сме обединени, за това, че седим някъде и всеки от някъде коментира, не се случва нищо. Единственият начин да се случи нищо е ние да излезем на улицата и да ги принудим тези хора да го направят. Защото те явно, че или не разбират, или нямат желание да го направят. Аз за мен друг вариант не виждам. Многократно са ми в комисията по култура и медии председателката Поля Кръстова: о, моля ви се тук, така, това е един много сложен въпрос, който трябва да получи голяма политическа подкрепа. Пълни глупости, говорят бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля и нищо не правят. Това е, нищо не правят. Вие тук сега се борите за вашите 15 минути слава. Нали? Аз когато съм имал 15 минути слава, госпожа Поля Карастояна сигурно е работила с още в самолета. Основното е, че не става въпрос за слава, наистина това, което казвате, да, за съхраняване на нашето културно, музикално, театрално, всякакво богатство. Което е свързано и има икономическо измерение спрямо българските автори. Защо едни пари, които могат да останат в България, трябва да излизат извън България? Кой има интерес от това? Чии интереси защитава Министерството на културата, парламента, депутатите? Не трябва да защитават интересите на България. Аз мога да добавя какъв е този процент, въпреки че според мен парите са на трето или четвърто място във всичките тези приоритети, които уточнихме тук по унищожаването на българската култура. 19% остават в България, 21% заминават в чужбина. Това беше за 2014 година. За кое това? За музикалтор, които, авторските права, които се преразпределят. Искаш да кажеш, обратното остават, 90% излизат. Това казах, 19% остават в България, 21% това е по официални данни, които 90-81, искаш да кажеш. Да, извинявам се. В интернет стоят, това са публични данни. Както и да, от тук нататък какво трябва да направим? Трябва да направим много неща, трябва да започнем да мислим в една посока, да се обединим всичките от хора от гилдията, което е доста трудно при нас, за съжаление. Подготвяме един голям концерт, който да обърне внимание и на обществото. Кога, къде? Кога, къде? Кога? За сега, е за месец май говорим. Надяваме се да бъде в центъра на София. Искаме да покажем, че сме заедно, да обърнем внимание на хората. Надявам се, че не звучи много така идеалистично и романтично, но така се случват нещата. Или с протест, или с концерт, много медии. Вашето оръжие е музиката. Да се надяваме, че наистина ще бъде чута музиката. С концерт няма да се случи. Имаше опити от Българска музикална асоциация Профон и Мюзикалтор. Направиха едно нескопосано концертче. Много парадираха с това. Ние направихме концерт, привлекаме политическото внимание. Какво стана след това нещо? Абсолютно нищо. Но този път се надявам да стане и ще се опитаме чрез този концерт и натиск в края на краищата да се започне една законодателна промяна, ако трябва държавата да започне да си гледа двора и да се грижи за културата си, защото се обезбългаряваме. Това е процес, на който трябва да се сложи край. Много ви благодаря за това, че бяхте тук, за да говорим открито за проблема, дано да има чуваемост. И чакаме концерта, който също да бъде чут. Надявам се да отразите протеста, ако евентуално се случи. За някога концерта, за сигурност, за протеста, дано да не се стига до него. Благодаря още веднъж. Благодаря. Това е финала на днешното издание на предаването. Не пропускайте, отново ви напомням, в 20 часа втората част на филма Дякон Левски, само единствено по канал 3. Ще завърша с един малко тъжен цитат от Птиците умират сами. Има една легенда за птичката, която пее само веднъж в живота си, но по-сладко от всяко друго земно създание. Още щом напусне гнездото си, тя дири трънлив храст и няма покой, докато не го намери. Тогава запява сред безпощадните му клонки, притискайки гръд към най-дългият им остър шип, за да умре, извисена над своята агония, над пяла и чучулигата и славея.
С пожелание за една хубава вечер, приятни почивни дни, приятна събота и неделя. Останете с централната емисия новини на канал 3. А сме ще се видите в понеделник.